20 век в Станимъка. Това е наименованието на едно събитие, уникално по рода си, което вече няколко пъти ни връща към различни от минали десетилетия, будещи носталгия и любопитство към позабравени времена, които си заслужава да помним. Акцентът на ретрофестивала тази година бяха 40-те години. Бе разказано с какво се характеризират те в световен мащаб. Няма как да не се спомене Втората световна война. У нас това десетилетие също е динамично. Социалистическата революция, обявяването на България за народна република, цар Симеон и царица Йоана напускат страната през 1946 година. Асеновград. 40-те години на Асеновград са също толкова динамични, макар и в страни от войната. В периода до края на 1944 кмет е архитект Матей Матеев. Започнати са много нови начинания. Строеж на гимназиалната сграда, електрификация на Нареченски бани, общинска баня, хижа Безово, озеленяване на ридовете, нова бетонна плоча на пешеходния мост, строеж на новия централен мост, продължение на коритото на Чая на север, създаване на юнашко игрище и зала и павиране на целия площад Тракия. И още малко история. След 1946 година се завършва моста, извършва се национализация и колективизация, създава се градски театър, открива се училище Сталин, а през 1949 година се открива новия стадион Шипка. Въпреки кризите с политически сътресения, продоволствия, материали и финанси, градът не спира да се развива. Началото на двудневния фестивал бе дадено в петък вечерта. Ели Граматикова в лицето на организаторите от Станимъшка фотографчейница откри фестивала с думите. Създадохме Станимъшка фотографчейница. Тя беше просто една страничка във Фейсбук, която си споделяхме снимки за нашия любим град. От тогава насам нещата доста се промениха. Имаме вече зад гърба си доста изложби, много събития и два ретрофестивала. Сега е ред на третия. И съм много щастлива. Ще сте тук всички заедно. И освен да кажа, откривам третия фестивал Асеновград, 20 век, Станимъка. А мероприятията в първия ден бяха повече от разнообразни. Имаше изключително интересна изложба «Мост във времето», разположена покрай целия двор на читалището. Фотосите, десетилетия назад във времето, сравнени с тези от наши дни, показваха колко са се променили с годините емблематични места в Асеновград. Не липсваха на здравици и представяне на традиционни вкусотии с преобладаващи обредни хлябове, мезета и подправки от гостите от Старо Железаре, които демонстрираха как се приготвя традиционният хляб и какви са обичаите, свързани с него. Ядят ни високо, много е набухнал вкуса, много голям, много ела тук сега най-напред да отчупим парчето за булката. Нали такъв беше реда? Нямаше как един такъв фестивал да се размине без музика, без рецитиране и без забавни моменти, поднесени пред публиката по атрактивен начин. Вторият ден на фестивала бе не по-малко интригуващ. Театрална работилница за мечти ни потопи в атмосферата от едно време, като театралите бяха подкрепени от гласовете на вокална група Абел. Щом падне вечер по целия свят, безбройни бойки и свака стоят, и нещо тихо и тайно шептят, смутени шу-шу-шу, шу-шу-шу, шу-шу-шу-шу-шу, стане шу. Това бе третото издание на фестивала. Очакваме с нетърпение да видим какво ще ни бъде поднесено по време на четвъртото, което се очаква да акцентира върху 50-те години на миналия век.